The Voice. Добре, сега какво? Пикекс. Пикекс. Ми трябва, ей, дай ми пръчките. Штрак! Оп. Много не е снимал, цели 3 месеца. 4-5 даже. Не говорим за хипер много. Добре, и знам за какво е този айс. И бързо да го правя, защото къде е крафтинг тейбъла? Да! Накосвам. Бях стигнал до долното купче. А сега ще става ли Stone Generator, миличък? Да. От другия блок, сега го служи от... Чакай, почти изплувах. Омага. Ми, те от тук да го пуснем. Опа. Добре, така. Така. Готово. Голямото постижение. Къде сега? Тук. Къде да ги сложа? Тук пъмкин. Мамо, няма да имаме пъмкин. Падна, да. Какво? Добре, че хубаво е да имам единия, защото сме плодородни. И на мен ми трябва спешно храна. Аз колко мъни имам? О, 133 лева. Warp. Shop. Добре, админ шоп. Добре, бе! Що няма картинки? Чекни рекорд, гол рекорд. Да, ма това е гадно. Jukebox, bulk, клея ми... Small nether brick. Не, тук не са. Pumpkin трябва някъде. Pumpkin pie. Potato item. Carrot item. Ще си имаме моркови картофи. Melon seeds. Melon. Pumpkin seeds, това ми трябваше. И Melon seeds. Колко пари имам още? 96 лева. С каквото... Окей, ще купя хляб. Много хляб. Имам 2 стака и 26. Гоу! Грилят порк. Island. Добре, сега... Честито! Вече имаме 2 стака и 26 бред. Бързо яш! Колко е нула?
Ами за ху. Ху бе, ху. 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 Аз ли- И, Не. Ама защо? Да бе, а когато падна тук, дали ще умра? Аз тук ще се удавя ли? Да, няма да се удавя. Значи тук може... Ready. Осимчо. Ами имам само 7, заповядай. Имам 8. Имал съм 8, бе, имал съм. Искаш ли да падна? Пада! И се съживих. Ало? Ало? Ело? Ало? Сиц. Обикновени. И мелан сиц. Найлон ли? Какво? Фу. Как така за обсидиан? Да. Сега искам да ти кажа, че кое. Лавата трябва да потече във водата. Сега... А когато водата потече в лавата, се получава обсидиан. Може ли да се изкъпя? О, много ти благодаря. Стъкнах! Пак стъкнах. Сега наистина стъкнах, гледай. Какво беше порк? Да. Кукет порчок. Бе, този саплинг няма ли да пораства вече? Искам да ти кажа, че трябва да си разширим айланда. То си е безплатно клипа. Стъкнах. Избутаме в лавата, пак.
Ако бях паднал, щях да загубя един кактус. 15 меланси. Имаме една кофа. С която ще ти взема лавата. Нямаме съндощ. Така е по-красиво. И аз съм лутка тебе! И се призимих малко. По линията. Ама слизни е така, метни се. Ей, погледни, отдолу има бедрок. Дали мога да го взема? Много искаш. Не, дай си ми го! Искам си бедрока. Басе, тук се отдава, бе. Ти па как се го запушил? Това е лошо. Тук има въздух! Тук има въздух! Да, бе, видях. Ти как мислиш, че съм целял сега? Так. Отдръпни се от мене, бе! Така, стой там. Добре, предлагам повече да не падаме. Не ми дава да чупа. Защо? Не знам. Ето, виж. Не ми казвай, че... Не! Стой там. Не ми казвай, че... Ето не ми дава. Да. Айде бързо! Просто напиши Island. Зарази. Аз съм оцелял и си няма да... Айде, аз съм на Island. Помощ? Обе, човек, защо го... Ама ти... Какво? Аз тук ще си сетна холм. Защото Island е по-дълго. Защото Island е по-дълго и ме мързи да го пиша. Island. Добре, минало е половин час. За колко? Мама му. Абе, пак ли ще оцеляваш? А какво? Слизаш надолу! Чакай, Сетни си холма, е тука, сетни си холма. Е тука. Сет холма. Как? И не трябва да мърдаме. По-добре да пишем Island. Внимавай, тук можеш да стъпчиш нещо. Защото трябва да си увеличим големината на Айланда. Всъщност е много ценен материал, защото без него не може да има Майнкрафт, без него не може Seeds, без него не може да пораства нищо, без него... Да, вярно е. Не, човек, бедрока е най-безболезният. Той не може да се чупи. Само можеш да бъркаш вътре и да се опитваш да го щупиш.
Екстремист съм. Опа! Хвърлих се.